Как така? Това не работи. Тя клика са. То не е това. Ма натискаш я. Аз го имам на клип. Може да не се фана. Може да те удар по червеперка, там просто ще го упърля. Твое е мнението за тъпата червеноперка. Не, съм че е тъпо, червеперката е супер. Просто ме е последна. Ева. Си го превери в джобчето. Там ли? О, той е птен манинко. Много малко, бебе! Не пипай. Този е възможно да е по-голям. Хайде. Той е за отиде там. Чай, че то поедва. Човек. Къде? Той се заставя долу. Браво! Фанахме, бе. Готова ли? Ай. Води. О, аз съм това. Подачите. Да. Видим сега монтажа дали не работи. Бачи, сома. Давай го насам. Дърпай го. Това е по-хубав. Бе, същия междутурник има. Този е хубав. Усеща се. Не, бе. Същия, бе. Една много хубава риба. Направо ни измори. Какво ти е чувството? Как се чувстваш? Монтажа. Прекрасна. Прекрасна рибка. От нас